Хелти Морнинг продължава. Моят следващ гост е специалист Шинос гърло началник на отделение ушно-носно-гърлени болести в София Мед. Член е на Европейската академия по лицева и пластична хирургия, Европейското дружество по ринология. Представям ви доктор Иван Йорданов. Здравейте, докторе! Здравейте на вас и на нашите зрители. Благодаря, че сте при нас. Я Надявам бъде. се да ви е комфортно в студиото на Хелти Морнинг. Разбира се. Да започнем с темата COVID. Няма как, особено актуална е през, през последната година, че даже и повече. Промениха ли се симптомите, когато говорим за кашлица, за запушен нос, защото това са част от основните симптоми, ам, през третата вълна на пандемията? Симптомите на COVID непрекъснато изненадват лекарите. Те се стават все повече и повече от класически познатите ни в началото. Така че всъщност той се превърна в един голям а, като хамелеон в различни форми се проявява и, и трябва да го търсиме навсякъде. И при най-малкото съмнение да се в някакъв симптом, който е бил нетипичен за нас, просто трябва да, да го търсиме този COVID защото той излиза наистина неочаквано. Когато говорим за вашата специалност, наистина чести ли са тези симптоми? Колко чести са те, може би? Болка в гърлото или запушен нос? Бъркат ли ги хората с една обикновена хрема или с обикновен грип? Е, това е най-честата грешка. Хората ги бъркат с обикновена настинка, мислят, че е някакво вирусно заболяване след това и почват едно самолечение, което е 80-90% неефективно и се загуби време и минава около седмица, седмици нещо и тогава започват сериозните осложнения, когато инфекцията стигне в белия дроб или засяга сърцето или бъбриците или всякакви други органи може да засегне. И всъщност, моя апел е точно, усетите ли най-малки симптоми на стинка? Мислете първо за COVID. 90% е COVID. Има ли пациенти и голяма част от тях ли са, които преминават през COVID само с такива симптоми? Да, има. Но това са късметли. Ние не можем да знаем какви са. Просто трябва да си... Нищо не пречи да се обърне с една консултация към лекар. Било то лични или било то някои специалисти. Всичките в България имаме познати доктори. Можете да се консултирате. Ние не сме като на Запад да нямаме контакти с доктори. Не сме толкова голямо население. И много бързо може да се оправят симптоматиката на заболяване. Аз също лично съм консултирал много хора по телефона. Приятели са ми се обаждали, без да... А, нали, с са направили тестове, винаги са им излизали положителните тестове, са насочили, са се оправили. А много хора, за съжаление, не послушаха съветите и тигнаха така до лош край. Или просто влизат в едни осложнения, които се лекуват много бавно и с месеци, излизат от работа, излизат от строя и въобще са и за тях си, и за семействата си. Обикновено Личните лекари към вас ли пренасочват пациентите, когато имат такива симптоми, още в началото на пандемията, когато не всички знаеха как точно да реагират? Еми, по принцип, винаги личните лекари, когато имат съмнение за нещо, което те не могат да се справят в някаква симптоматика в областта на ушителността и гърлото, ги препращат към нас. Това е нормална практика. И сега ли продължава да е така? Разбира Има ли се... много пациенти или продължава по-скоро лечението по телефона? Ми, според мен много пациенти, не знам. Даже пациентите са по-малко, защото те се оплашиха и се не, не ходят си. на лекар. <сък> да. Точно това е, че те не ходят на лекари и точно това някой път ги води до осложнение, защото не търсят правилния начин на лечение. На вас обаче не ви ли е трудно винаги да консултирате дистанционно по телефона или когато не кога аз Не, аз консултирайки по телефона, просто ги насочвам къде да отидат правилно или какво да вземат в първите дни да се обърнат към правилните хора. Аз не ги лекувам, не поемам отговорност да лекувам пациенти по телефона. Просто се опитвам да ги насоча как да бъдат оправени по-бързо. Какви са впечатленията ви? Много се говореше преди време за това, че пср тестовете с секрет от носа или от гърлото не mm -hmm. се взимат правилно. Така ли е? Много ли са фалшиво положителните или фалшиво отрицателните тестове вследствие на това? Еми в началото, за мен, докато се обуча така, хората не се взимаха правилно. Включително и от специалисти mm -hmm. не се взимат правилно. Просто не е проблема, че лекари не взимат това нещо. Те трябваше да се обучат е, лаборанти или сестри, желащи доброволци, които да ги взимат, или самите лаборатории си правях обучение, е, да се взимат правилно тест. Лично на мене съм взимали тест в провинцията, като, като видях по какъв начин подхожих да вземат, казах, че това е абсолютно грешно. Аз не търся отрицателни резултати и си взех сам теста, за да съм сигурен, че ще бъде както трябва взет. Има го това, този момент. Включително много опасно, даже вече имаме и осложнения от uh, взимането на тестовете, включително спукане на базата на черепа и така нататък. Скоро даже правих така операция. При взимане на неправилно взет тест, пациента се наранява основата на черепа, започва да тече мозъчна течност, така доста сериозни осложнения могат да станат. Чукам на дърво, го предотвратихме това състояние, но и това го има в играта. Това се дължи единствено на неправилно взет тест. Да, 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 не. Ими, те са няколко фактора, неправилно. Тест а, не обясняване как да е поведението на пациента, но фактът, е, че се случва. Okay. И може да се случи. Най-основната грешка, е, че винаги, когато гледате и вие подризате, всички ти си дигат главата нагоре. А това основна грешка, посоката на клечката върви така и тя отива точно в предната част на черпната ярко. Главата трябва да бъде нормална и да върви. Хоризонтално взимането на теста. То човек, при когато отиваш да, да ти вземе тесто, обикновено те кара да се Ето, виждеш. това е грешката. И затова аз съм сигурен, че има много отрицателни тестове. Положително, т.е. отрицателни и фалшиво, фалшиво отрицателни. Но, какво да направи? А домашните тестове, какво ви е мнението за тях? Не, Защото пък вкъщи против, съвсем трудно за един човек, това, който е не е имал долу. Това е пълна глупост. въобще Пъл Пъл за мен трябваше да не се допуска това. Хората да си купуват тестове, да се тестват вкъщи и да се, защото те първо, ако излезат положителни, не се регистрират, защото ги е страх да не ги карантинират. Седат си и се крият. Децата им ходят на училище, заразяват други или те ходят по магазините, там не знаеш как се пазат. Много често ще видите хора с паднали маски, въпреки, че е с маска, той, не... той няма навика да носи маска, българина. Въобще всеки човек. Ние сме свикнали лекарите да носиме, защото с това работим, това оперираме. Включително и при нас падат. Не, като я носиш по-дълго време, човек се... И така много хора се заразиха. Аз се надявам, че вече посвикнахме Еми, да носим маски и да ги носи. се вижда, че и заболяването намалява, така че едно да така. Кажете ни, доктор Йорданов, кои са основните преки и непреки последствия от COVID-19 върху горните дихателни пътища? Какви могат да са най-сложните последствия, най-големите осложнения? в горните дихателни пътища мисля, че така не сме наблюдавали някакви сериозни осложнения, освен нали, загубата на обоняние, загубата на вкус, но те са временни. тъй като вирусът врежда малките кръвоносни съдове и така това всички вируси го правят при една по-силна вирулентност и тъй, не сме забелязали сериозни осложненията стават вече в долните дихателни пътища, когато инфекция стигне до белите дорове и там дава сериозни поражения. Бел дроб в сърце, оттам са вече всъщност и тежките случаи, за съжаление и смъртните случаи. При нас някой път ослуждение на някои хора с тежка предпоставка за хронични синуити, които имат, но те са преодолими, не са... Няма осложнения, които да са трайни. Нормално ли е кашлицата да продължава седмици след прекаран COVID-19? Нормално, да, нормално. Просто а... казах, той е великият имитатор. Може да бъде, се появи с всякакви симптоми. Трябва ли хората да отидат на ушина с гъру след като премине коронавирусната инфекция? Дори профилактично, за да се проверят? Ем, не, ако няма топлакване, за... няма за какво да ходят. Вие като специалисти в, степ... в някаква степен на първа линия, чувствате ли се достатъчно защитени? След като много пациенти, съм сигурна, първо идват при вас и след това вие ги препращате и ми, на друг про, специалист. Ние се защитаваме сами. По принцип си, ние си имаме навика в нашата специалност да се пазим, Минали са много грипни епидемии и всякакви такива вирусни, ние сме, имаме навика да се пазим, малко може би повече от другите колеги. Просто знаеш, защото ние сме първият контакт с нали, горните дихателни бързи, което е най-опасен и така че мисля, че ние имаме този така рефлекс за пазене. Като специалист в ринологията, да. кажете ни, кои са най-честите заболявания, които наблюдавате сред българите, с които пациентите идват в вашия кабинет на носа и около носните кухини? Еми... Най-важният симптом нали, в заболяванията, в ринологията, нали, е, са, това е затрудненото носно дишане. Това е основният симптом. И той е така един много сериозен симптом. Защото аз винаги съм казал, че човек, който не диша правилно през носа или не диша само през носа и през двете ноздри, той не е здрав. Той някъде има проблем. Или това състояние ще го доведе до по-сериозни увреждания на здравето му. Ще се увредят и други органи, системи, сърце, бял дроп и така нататък. Така че не трябва да обръщаме малко повече внимание на това дали дишаме или не дишаме добре. Ако забележиме, че повече от 10 дена не дишаме правилно, не лекуваме се с капки, с какви ли не там бабини, девитини и не ни, ни, ни минава. Простичко е: отидете на лекар, който разбира, диагнозата не е трудна, ще се предложи лечение и ще се намери решение. Не сте очаквайте да ви мине от само себе си, няма да ви мине. Кои са най-честите проблеми за това? Знам, че много хора имат изкривяване на да, носната Да, Най-честата причина е изкривяването на носната изкривената носна преграда, която води до следствие на тази изкривена носна преграда, която най-често е порождение, по-малък процент е придобит от разни травми, води до други осложняване, води по каскада от други заболявания. Развитието на синоити, които стават хронични, тези количи стават, се развиват полипозна, израстване на носната лигавица и така, така, така до по-сериозни, трайни месечни, после пък водят до затруднения в обонянието, в цялата пати в коса, въобще водят до един дискомфортен начин, водят до асми. И всичките, виж как виждате, това е една каскада от заболяване. Това не винаги може да се случи, но просто казах какво трябва човек да забележи. Повече от 10 дена, ако не дишате, въпреки лечението, просто си направете една консултация. Лесна е диагнозата, бърза и се предложи решение. Проблемите са много. За всеки се определя индивидуално, не е някаква штамп. Прави се преглед, сега има вече камери, ренг, э, скенери, вече всичко може да се, да се направи тази диагноза за минути. А винаги ли е възможно лечение? Или винаги да, да, трябва да е оперативно? Лечение. Значи, когато не може, конс... винаги се почва с консервативно лечение. Също, все пак, вече под контрола на лекар, специалист, се почва едно лечение, което се наблюдава. Ако то не помогне, се стига до оперативно лечение. Оперативното лечение е изключително ефективно. Над 97% ефективност има това лечение. И хората не трябва да се плашат. Това не е някаква тежка операция, която да изисква някакво сериозен. Един ден е престоя в болница да вземем седмица. Човек се възстановява и си живее съвсем нормално и по съвсем друг начин се чувства. Да, може би обаче думата операция да, плаши съмата, хората. Група, да, самата дума операция плаши да. хората, което е нормално, нали? Всеки човек... Чува операции си, представя филмите, нали, с тежките колички, как ги дърпат и така, но то не е така. Вие казахте, ако повече от 10 дни не се диша правилно, което означава да не се диша през, през носа, носа, да има човек възможност човек да диша през носа. Човек трябва да диша през носа, защото той вече по рефлекс започва да диша през устата. Възможно ли е при някои пациенти това да се случва само през нощта и те да не могат да забележат, че дишат през устата? Да, забелязват си го много често точно така го забелязват. Но нощно време не могат да заспат или се събуждат нощно време, защото им изсъхва гърлото, не могат да заспиват, правят апне и така, че те го забелязват. Неглижират ли се тези проблеми? много се неглижират. Затова, затова, сме тук, да го покажем, че, че, че това е социално значим проблем. Не е така. Дълго време си неглижираше, но мисля, че вече така хората започват да го осъзнават и сами си търсят при кой да отидат и как да решат проблема. Вие споменахте, че може да доведе до полипи. Какво представлява състоянието носна полипоза? Когато се подготвях за разговора с вас, видях, че част от най-разпространените мнения са свързани с носна полипоза и много хора се оплакват от да. това. Съжаление, да, има го често това. Заболяваме това. е Доброкачествено и неясно, по неясни причини, на 100%, известни са някои като алергии, като възпалителни процеси причини, се образува и доброкачествено изгра... израждане на носната лигавица, образуват се едни полипозни образования, като под формата на грозде, да кажем на гроз. Така изглеждат в носната кухина, което водят до... постепенно до тотално запушване на носната кухина, на... с самите синуси, там води до спиране на обонянието, което е вече сериозен симптом, което трябва човек не... забавно да отиде на лека или... Това е една от абсолютните индикации за оперативно лечение. Това е обаче, да кажем, доброкачествено заболяване. То е лечимо. Сега има много съвременни. Едно от постиженията на науката е функционалната ендоскопска синус хирургия, която с малки инструменти, атлетично, с камеркима се отстраняват полипите много ефективно. За съжаление, това е рецидивиращо заболяване, но идеята на оперативното лечение е. И контрола след това е да бъде направено така добре, че да се срещне с пациента най-рано 5-6-7 години. А не да се извадат, както преди се вадеха с примки, с дърпане, с щипки и ефектът беше един-два месеца. Изключително кървене, травма и така. И хората, затова много хора, които са оперирани преди години, 10-20 години, си спомнят това нещо, не искат втори път или трети път да се оперират, така че бъдете спокойни, има къде да с вече това стана практика. Преди беха малко центровете, където могаха да се правят и операции сега са повече. И просто потрасете такова място, където това се извършва. А хъркането може ли да бъде безопасно? Или винаги е свързано с проблем на носа за носната преграда, говорихме преди малко. Е, хъркането е част от проблемите в носа са причина за хъркането. Днес хъркането е по-сериозен проблема. А, така че там трябва да се направи при пациентите да се одиференцира нашата работа е да одиференцираме дали проблема е в носи и въобще в горните дихателни пътищи ли има друг проблем. Много често големите килограми нали, над нормалното тегло е причина за това нещо. И трябва да се намери точния баланс, кога може нашата задача е да отграничиме дали ние може да помогнеме или не можем да помогнем, защото в много случаи не можем да помогнем. Докато човек е с наднормено тегло, не може да му се помогне. Колкото и да си искаме и да си мислиме, че не става с така вълшебна пръчица да се случи. По-сериозен е проблем. Хъркането трябва да се отграничи. Много важно е да се разбере дали има обикновени хъркачи, хора, които просто си хъркат и другите, които правят апнеи. Апнеята значи спиране на дишането. Това се казва сън на апнея. По време на сън на пациентите им спира дишането. И това вече е сериозен симптом, който може да доведе до други по-сериозни заболявания, сърдечно-съдови, мозъчно-съдови заболявания. Така трябва вече, това е сериозен симптом и тогава трябва да се търси наистина лекарска помощ, която е колаборация между шинос, гърло, невролози, полмолози, кардиолози и така нататък, не по-мултидисциплинарен екип да реши проблема. Трябва комплексно лечение. Да, да. Нямо не може да. така с но пак апелирам, трябва, обърнете си внимание, не неглижирайте проблема. Говоря за хората, които имат спиране на дишането по време на сън. Иначе обикновени харкачи, много там не е толкова страшно. Какво означава, Еми просто харкачи. си хърка, спи си и той не се буди. А тези, които се будят нощно време, те, те, те не доспиват. Цял ден просто са сънливи, още не са работоспособни. Даже на Запад такива хора, като се диагностицират в кабинетите, моментално лекар е длъжен да се обади в полицията да му вземат книжката, за да не кара кола, защото такъв човек може да заспи и да направи катастроф. Понякога хората си мислят, че когато хъркат, трябва да си капнат капки за нос. Това грешно ли е? за да си отпушат носа, защото е запушен, например. Не, ние хората търсят нещо нещо да, да, да. правят и си мислят така, се успокояват. Но прекаленото капване на капки може ли също да е вредно Не, за лигавицата? Да изключително вредно, затова казах, до 10 дни, максимум. След 10 дни търсете проблем. Вредно, защото те са токсични. Капките са, увреждат кръвоносни съдове, увреждат нервните окончания, те могат да направят само бели. При по-продължителна -по употреба. Ние се страхуваме от страничните ефекти на вакцините. Има хора, които си капват 30 години капки и не се лекуват, и после викат, че това сме болни. Еми, точно за това. Освен проблемите с носа, част от които споменахме като най-разпространени, подценяват ли се и проблемите с гърлото? Когато леко ни е зачервено гърлото или започнем леко да кашляме, идват ли хората при вас или по-скоро си се лекуват вкъщи? Те обикновено. При нас проблемите са вързани, но е, да, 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 са гърло. Те са вързани. Да. Ами э, за древни проблеми по-малко по почват да идват, защото сега стана голяма информация, че те са интернет, пита се той, е, ония. Има някакъв напредък в културата, в лечение, плюс това заливат телевизиите с разни таблетки за смучене какви ли не. Хората ги пробват и когато закъсат, тогава идват. Това ми прави впечатление. Като бях по-млад лекар, по-често идвах. Можете ли да ни обясните какво означава хроничният тонзилит и наистина ли той се среща най-често при децата? Да. Хроничният тонзилит наистина се среща най Ми Това е заболяване, което имаме най-често при децата са препробледували множество гнойни ангини. Това е, това е бактериална инфекция, която се проявява с локална, такова, локална изява на сливиците. Те получават се едни бели налепи. Има деца, които боледуват 5, 6, 7 пъти годишно или 10 пъти за 2 години. От прекомерното употреба на антибиотици и възпалителни процеси се образуват, става едно хронично възпаление, където се задържат една инфекция, хронична, най-често стафилококова, която, тъй като сливицата е много добре кръвоснабден орган, може по кръвен път да отиде насякъде по тялото. Най-често удря бъбреци, стави и тогава тя е трудна за лечение. И тогава затова ние имаме ни показания, които когато ги видиме тези симптоми, или прекарани при децата, или при възрастни също така, трябва да решиме дали да отстраниме сливиците или не. И не, и не е по-доброто решение. Това не. Да не това значи това. има си показания. На времето, когато аз съм бил млад, всичките, които го заболи да. гърлото, са му вадени сливиците. Не, сега мисля, че вече има ред от 10 на 15 години вече си има показания мисля, че това нещо го няма. Това масово вадене на сливици, не само в България, по цял свят е така. Така че е, диагнозата също не е трудна, показанията не са кой знае колко големи разширени, много бързо може да се влезе в тяхните критерии, всички специалисти го знаят и това е простичко решение. Аз много съжалявам, че... Не трябва да... да се неглижира обаче проблема. Да. Пак. Отново да кажем, че не трябва да се наглизират да. проблемите много. Съжалявам, че времето ни приключи, но ще си позволя една минута, в която все пак да ви попитам и за проблемите на ушите. Много любопитна за мен тема. Сърбежът в ушите и шумът в ушите, за които, от които също се оплакват много uh -huh. хора, винаги ли са симптом за сериозен проблем? Ми, най-по-сериозен проблем, сериозен проблем е, като симптом, е шумът в ушите. А, не неглижирайте шумът в ушите. Появили се, максимум на втория ден търсете причината. Защото до десетина ден, ако не се вземат мерки, много често се стига до увреждане на слуховия нерв и се стига, не може да се поправят. Ням, няма, лечение ефективно. Просто не чакайте да ви мине. Отидете на лекар. Сърбежен ушите най-често се дължи на гъбична инфекция, която ние много често сами си причиняваме, чувъркайки си с клечки по ушите, опитвайки си да ги чистиме. Сърбежа не е толкова страшен проблем. Проблемът с шума в ушите е много сериозен. И апелирам, не чакайте. Отидете, диагнозата е бърза и лечението може да бъде много ефективно. Особено след, ако сте карали, според вас, някаква настинка или някакво вирусно заболяване, имате шум в ушите. Задължително ти идете на лекар. Бързо може... се реагира, лекарите знаят какво да правят. Имаме такъв алгоритъм, който е в световната, пра... световната практика е едно и също се лечението и е много ефективно в началните дни. А за колко време може да се провокира по-сериозен проблем? Не, той вече е започнал проблема. Той просто може да след 10 на 15 дни, като се увреди трайно нерва, той не може да бъде възстановен. Това е проблема. И почва да му шуми, от тази вече се започват всичките други проблеми. Намален слух, психически разстройства, разрушена комуникация. Да, да, наистина е сериозен проблем. Много ви благодаря за полезната информация за нашите зрители. Надявам се, че отново ще се видим с вас. Надявам се, че да съм бил полезен. Да, със сигурност бяхте много полезен, но просто темата е огромна и няма да, как да. да кажем всичко. Благодаря ви много. Да, зима, да. Доктор Иван Йорданов беше мой гост. Това е финалът на Healthy Morning за днес. Не пропускайте предаването ни следващия път и останете с програмата на Код Хелте. Довиждане!